Здравейте, казвам се Десислава Хитова и съм винар във Винарска изба Съединение, винарната, която създава и се грижи за вината от серията Домейн Пещера на Винпром Пещера. Днес ще ви покажа трите основни стъпки на дегустация. Преди да започнем дегустационния анализ са ви необходими чаша за дегустация, бял лист хартия или бяла салфетка и разбира се вино. За целта съм ви приготвила най-новото попълнение на Домейн Пещера Сиера Реколта 2011. Обръщам внимание на чашата за дегустация. Тя трябва да бъде широка в долната част и да се стеснява в горната част. Идеята е ароматите, които се освобождават при разклащане на виното в нея, да се освободят в долната широка част и да се концентрират в тясната горна част. Сипваме малко от виното в чашата, някъде до средата на широката част, не повече. И пристъпваме към първата стъпка на дегустационния анализ, а именно визуалната оценка на виното. Погледнете виното срещу белият лист хартия под ъгъл около 45 градуса, ето така, в който може да видите периферията на пръстена, който виното образува в чашата. Когато цветът е с синьо-виолетови нюанси, това означава, че виното определено е младо. Когато нюансите отиват в керамидено-червената гама, означава, че пред нас стои едно вино, което е претърпяло развитие и е вероятно старо. Конкретното вино има изключителен красив рубинено-червен цвят с синьо-виолетови оттенъци, което означава, че говорим за младо вино, което е от последна или предпоследна реколта, каквато е Сиера Реколта 2011. Втора стъпка в дегустацията на вино, това е оценката на аромата. Преди да поднесете виното към носа, задължително го завъртете в чашата, ето така. Целта е виното да се аерира и да се ускори процеса на изпарение на алкохол, защото именно той изнася ароматните компоненти от виното във въздуха и благодарение на него ние може да ги усетим. Сега поднесете виното към носа и вдишайте дълбоко. Червените вина се произвеждат от червени сортове грозде и ароматите, които обикновено търсим, се асоциират с червени и черни плодове, като череша, вишна, касис, капина. Когато във вината откривате аромати на ванилия, препечен хляб или канела, това означава, че виното е отлежавало в дъбови бъчви. Сирата на Домейн Пещера има изключително плодов, елегантен нос. Откриват се нюанси на черни горски плодове, касис, боровинка и една сочна череша. Трета стъпка в дегустацията, това е оценката на вкуса на виното. Отпийте малка глътка от виното, така че то да премине през всички вкусови рецептори на устната кухина. След това се опитайте да вкарате малко въздух през виното, докато то още е в устата, за да могат ароматите да достигнат до носоглътката и да усетим вкусовия аромат на виното и чак след това преглътнете. Ето така. Когато виното е в устата и го аерирате по този начин, насочете вниманието си към това какви са ароматите, които откривате и дали тези аромати кореспондират с носа на виното. В случая аз отново откривам тези черни горски плодове, тази сочна череша, което означава, че виното е хармонично и балансирано.
Виното е изключително обемно, сочно, с много добра структура, меки танини и една добре съхранена плодовост. Може да кажем, че виното има един дълъг и запомнящ се финал. Дегустацията на вина изисква практика, но не забравяйте, че консумацията на вино е преди всичко удоволствие. Наслаждавайте му се с хубава храна и добра компания. На здраве с серията вина на Домен Пещера!